сгради, които скоро няма да вземат Акт 16. Те сградите са готови, седат готови и никой не може да влезе. И в действителност той разваля хубави апартаменти. Се е случвало да има цяло табло с некролози. Попадала съм на вариант, в който влизам в сграда, на мен бетон ми се рони под краката. Повече нови сгради и най-вероятно, че панелите ще почнат да се обезлюдяват. Плащам и наем и заем. В Русия не знам дали знаеш какво правят. Нали, там държавата, по принцип, дава частна земя. Купуват апартамента и след 6 месеца разбират, че е в другата сграда. Честито! Да. Добре дошли във втория епизод на подкаста Безкомисионна. Днес при мен е Румяна Кантарска от агенция AirBuild и ще си говорим за новото строителство и с какво то е по-добро от старото. Здрасти, Руми! Здравей! Представи се за тези, които не те познават. Аз съм Румяна Кантарска, занимавам се от 4 години с недвижими имоти. Счетоводител, икономист и на последно място брокер. Добре, как се промени новото строителство последните години? Последното десетилетие, според мен, новото строителство претърпя доста сериозна трансформация. От гледна точка на строителни материали, от гледна точка на това какво търси модерният човек въобще в сградите, които иска да обитава. Лично за мен, нали, се налагат повече модерни технологии, като било то филтрация на водата в сградите, било то слънчеви панели, било то ограничен достъп. Лично за мен в последното десетилетие може би се налагат повече затворен тип комплекси. Защо? Защото голяма част от хората търсят една сигурност, комфорт, уют. Тоест, човек, когато се прибере от работа, иска да му е спокойно. Иска да пусне детето си долу и да не го мисли. В действителност, в затворния комплекс това е перфектно. Добре, тебе сега повечето хора ще си кажат хубаво затворен комплекс, но има и повече такси. Това така ли е или не във всеки случай? В някои случаи е така, но с тези такси ти си купуваш един вид спокойствие. Да, факт е, дори някои комплекси в момента с тези слънчеви панели, доколкото знам, не се плаща и ток на общите части. Абсолютно да. Те са с цел енергоспестяване от общите части на сградата. Правим едно малко прекъсване. Ако вие или ваш близък искате да закупите или продадете имот, или имате нужда от кредитно посредничество, може да се свържете с мен от линка в описанието.